Така, нямам представа за какво не мога да се включа на лайф. Тук ще го разследвам, що не може. Кога в момента сме огън да почи, къде идвах да хапна. И мисля над нещата, че май сам съм си най-добре. Що? Защото всеки, който се докопа до мен, гледа ме бебе. С което може. Дали било с информация, дали било с твоята сметка или нещо да майшани, да нещо да се опитва, да такова, ама си мисля, че има една приказка да се видим с малкото, да се знаем за голямото. Аз ги пробвам, като видя, че е гашник един човек и ми е ясен, глупо съм го прочел като вестник, разбираш. И много гашници тук с въпросите, къде работиш, ама колко часа правиш, ама какво правиш. Абе, мърши. На вас ще ви дам обяснение, бе. Колко часа правя, къде работя, в коя фирма е такова. Ами аз там не работя, вие не мога да работите никога. Защото съм работил и по Probation Office, тук в държавни институции, в оперативна среда, ето. Вие няма, вие не знаете как държите там, бе. И такива на помпаняци, измикярчета, на химия, надраскани до ушите тук, по лицето и по пръстите, да се правят на голям герой. Така среда не мога работите, защото вие сте по-бетер от затворници. Защото съм охранявал боксове мачове, защото съм бил по партията, по големи партията, 4-5 хиляди човека, принудах с табако долу, такова. Сърчо е, проверка на наркотици, конфискуване на толкова на наркотици. И се доказах навсякъде. Що се докажа? Щото има сериозност при мене, щото има отговорност, щото има дума, има спазване на думата. Разбирате ли? Когато човек си спазва думата, ясна работа. Хайде ви мен. Понадеш? Е, чест. Thanks. Така, английската закуска дойде. Виждате колко доволно хапваме тук, не се лишаваме. Колаха с зоба като мишок. Вместо да си хапна, да си пинеш, какво ти е на сърце. Кой ви казва тия режими, тия диети, кой ви лъжи, бе? Заприлича ли сте на пълни олигофрения, заприлича ли всичките? И вие си мисля, че сте нещо. Когато като сте се назобили такова, вие не мога да качете до петия етаж, ви накарам, не мога да се качете, бе. Толкова сте тромави вече и толкова сте зле. Да. Това е тази жена, бе, дева, мама, дева. Гъта ми телефона, нищо не ми казва. Така. Така, приятелчета, ако не бях сериозен, ако не бях човек с хората, ако не бях солидарен, това трябва да имате много позитивни четиви. Вие сте изгубили всичко. Вие сте изгубили честност, принципи. Вие не знаете какво това е. Как ви уважават хората? Българин не се поздравяват тук и се подминават, се правят, че не се познават. Защото хората си напатили.
Аз ги опреквам в началото, вие сте родостъпници, предатели. Хората само лошо виждат, бе. Само лошо виждат от... от това, бе, както и аз. Малтретирах има такова хабояджия, общ работник за 50 паунда, значи за 50 паунда той, аз днеска му го единствам за 4-5 хиляди паунда, той ми дава 50 паунда надник. Защото... ма виждат, че съм нов в тази държава, че не знам език, че нямам друга алтернатива. Гледат и шиват, разбираш. Как бе? За кой бе? Кой възпита така бе? Ма това нещо какво се получава? Защото от много години сме нямали. Много години този народ е много измъчен. И е нямал и сега като видим, научите му слават на паунта. Мичите и те. Чуку вече е подкупно. Е букука. Но хора с принципи, хора с уважение, хора с възпитание вече не знам. Всичко сега помислило за някакво комплексирано, извадило на фокус всичко, да се покаже колко сте важни. Колко сте важни, бе? Колко сте важни, бе? А? Какво постигнахте, какво построихте, какво направихте? Освен да рушите, да преебвате, да прецаквате, какво направихте? Какво да принесохте за това общество? Момичето там. Кажете ли, бе? Големите претенции. Нищо. Какво ми говорите? За кой да речи? Всичко живо са били в градите и такова. Измикярчета няма пари на купили коли моли. В БГ. Всеки се прави на тарикат. Обаче какво става? Те си правят 4 човека партия за гориво на тази кола. И кой бе служили? Часовниците служили. Това газ, раздават газ. Агупаци. Вместо колела карате. Че си скъсани като вестници. Мием ще тренирате, мием ще спестите време, мием ще спестите пари. Мине, кой бе? В градче като Плевен 2 на 2. Вие сте с колите. И с... къде ходи с тази кола? Това работа бъде. Никво. Виждате, те са вози, те са брати на мъже. Не знам кога ще ви дойде това. Трябва да ви спре и ви се дава, бе. Защото всичко ви е наготово. Трябва да спре и ви се дава, не? Много бързо ще ви дава. Не знаете да работите. Не знаете да уважавате. Не знаете само да пъчите гърди. Големи хора задържат като малко деца. Темите са много. Въпросът е...
Дали иска някой да слуша или не? Не разбирате. Нищо те е минето. Малек пизми кърчета и кой е кой аванс е послани. Дете с кака е работа и такова да ми вземат. Мама ви дейва. Ще не ми паднете сега. Съм изгубил контакт на всичките. Ще ми питам аз. Мен ли взедите работа е купаци? Вие и на половината на качеството не сте ми. Вземат работа. Това са мишки. И го уреждам аз, който иска и моя хляб да взема. Мама, не е. Даже не гласа. Айде се наям да е. Айде, чао. И лек ден на свестните хора.